конгресната зала на партийния дом дойдоха 1100 делегати, челници на материалния, техническия и културния напредък у нас. В работата на 6-я конгрес на профсъюзите участват и делегации от 43 страни. Борис Велчев, член на Политбюро, приветства конгреса от името на Централния комитет на Българската комунистическа партия. Стоян Гюров, председател на Централния съвет на професионалните съюзи, отчита пред конгреса дейността на 2-милионната армия от самоотвержени строители на социалистическа България. Той подчерта, че профсъюзите са били неразривно свързани с борбата на партията и целия народ за изпълнение решенията на 8-я конгрес на Българската комунистическа партия. Николай Романов, секретарят на съветските профсъюзи, поздрави делегатите. Залата радушно посрещна Дин Бат Ти, знак на гореща подкрепа на героичния виетнамски народ в борбата му срещу варварската агресия на американските империалисти. Генералният секретар на Световната федерация на професионалните съюзи Луис Аян подчерта изключителното значение на световното работническо единство и на всички прогресивни сили. Българските профсъюзи с труд и знание осъществяват петилетката в името на материалния и културен напредък на страната ни. Председателят на Президиума на Народното събрание Георги Трайков връчи Златна звезда и орден Георги Димитров на удостоените със званието Герой на социалистическия труд и високи отличия на видни дейци на науката, културата и изкуството. Новоназначеният извънреден и пълномощен посланник на Япония Акира Соно бе приет от председателя на Президиума на Народното събрание Георги Трайков. В разменените при връчването на акредитивните писма речи бе подчертано желанието за още по-голямо сближаване на двете страни. Стани, стани, юнак балкански, от сън дълбок се събуди. Така преди 80 години родоначалникът на българската революционна поезия Добри Чинтулов призоваваше всеки, който носи мъжко сърце и българско име, за да се здобие милото му и поробено отечество с волността. И дочака тоя ден. Стар, болен, сляп, той посреща с горещо приветствие в родния си град Сливен русите-освободители. Сляп, но колко много поколения бяха прогледнали от неговото слово и с неговите песни се биха за свободата. Поетът Георги Джагаров от името на нашите съвременници отдава почит към безсмъртното национално дело на Добри Чинтова. Къде си вярна ти, любов народна? Къде блестиш ти, искра любородна? Я силен пламък ти пламни, табуен огън разпали на младите в сърцата. Хубаво нещо е войнишката отпуска. Да побъбреш с близките си вкъщи, да погледаш снимки на девойчета. Не, това са снимки на мама. Преди 21 години. Тогава Недялка Кочева стана фронтовачка в гвардейската част на Павликени, а заедно с нея още 11 жени. Надя, Живка, Данчето, Петранка, Стефка, Милка, Елка събра ги общата любов към родния край и омразата към фашизма. И те не отстъпваха по храброст на мъжете. Отново заедно, на пролетна разходка в парка, на 9 май, празника на победата.
От незапомнени времена потучните планински ливади и до днес пасат бакли стада. Кой не се е унасел от звъна на хлопатарите и медените овчарски кавали? И ето, в китна местност край Котел, хиляди стопани се събраха на своя пролетен празник. Скъпи гости дойдоха да споделят тяхното весело тържество. В приветствието си другарят Тодор Живков припомни черната си румашия, в която са живели котленските овчари, така живо описани от Захари Стоянов. Сега техният труд е на почет и се заплаща високо. Нашата страна е втора в Европа по ръста на увеличение броя на овцете. Повече от 70 000 овчари само в кооперативните стопанства се грижат за над 10 милиона овце. Няма съмнение, че в ръцете на тия скромни селски труженици това национално богатство ще расте. Много легенди се носят за чудния извор на река Златна Панега. До него израснаха скелите на новия завод, който се строи на два етапа. След разширението заводът трябва да дава годишно 1 милион 225 хиляди тона цимент. Но защо няма хора? Защо машините не работят? Не, това не е легенда. Това се казва в наше време изоставащ обект. Момент, справка. Зимата скоро ще настъпи. Затова строителите на новия завод за цимент бързат да го завършат на време. Така обещаваха те преди 6 месеца в пресата. Кой е бързал, как е бързал, но... Сега немските специалисти и бригадите на орденоносеца Евтим Попов и на Любен Николов се мъчат да спасат положението. Ще бъде ли спазен срокът на откриването? Ще прережем ли лентата на 1 юли или... Първата в света съветска биологическа полярна експедиция се спусна в северните части на Бяло море. Тяхно приятно общество и обект за научно изследване ще бъдат гренландските бели тюлени. Сандо Мандрея, носител на много международни награди, откри в Букурещ своята първа фотоизложба. Артистичност, наблюдателност. Любов към човека. Тънко чувство за хумор. Световният Бил Ръсел, капитан на Бостон Селтикс, получи званието играч-треньор. Той участва в финалната среща от националния шампионат на Бостон в бели екипи срещу Лос-Анджелос Лейкърс. Душата на нападението Ръсел, кош и неговия отбор излиза напред. В последните 10 години Бостон е 9 пъти носител на титлата шампион, от които 8 поредни. Това е рекорд. Бостон побеждава.